И малко ягодов сладолед. Включвай миксера! Станеш ли ти от леглото си? Станеш ли ти сутринта? Закуската зърнена отвори, силен ще си през деня. Закуската зърнена отвори, силен ще си през деня. Но добави към закуската, ти добави го сега. Мляко щом си пещенията, по-вкусно ще бъде така. Мляко щом си пещенията, по-вкусно ще бъде така. Мляко щом си печенията, по-вкусно ще бъде така. Мляко щом си печенията, по-вкусно ще бъде така. Мляко щом си печенията, по-вкусно ще бъде.